нямаше да бъдем тук, ако не беше един приятел на Симеонов град. Това е господин Динко Пенев, собственик на ферма Тера Груп. Живот и здраве на спортистите и успешно приключване на първенството. Чекал. Побил. Не, не, не.
Și amare, rămâne în pata. Mene, știu cum este ritmul. Vom atârni rog, că ne vorbim za mare. Cisto! Dai, sam! Ea, topka, mă spreci, bă! Frize, Gheguse! За кого ты центраж, бас, Арсен Фрезе? Вратар! Инфо, вратар, че стану на себе? Фрезе! Ава, няма самочувствие, Фрезе, бе! Иначе я барам, няма самочувствие. Фрезе, сам, бе, човек. За играта няма. Ей, че не да бъде, че се помни, старе. Че се върсаме, то го стане. Nu știu, dar nu știu, dar eu sunt cizare să simt. Влизай! И това го става графен. Три паса един път не тръгна да влизаш, бе. Упре, драго. Дете си да го даде. Тесе! Натисни го, влизай!